Александър Кашъмов, изпълнителен директор на програма Достъп до информация, в продължение на 26 години. Адвокат съм, подпомагам с колегите ми, журналисти, както да получават достъп до обществена информация, така и защитавам журналисти в всякакви случаи на дела за обида и клевета, за изнасяне на класифицирана информация и всякакви други случаи, в които журналисти и медии биват притискани и ограничавани в свободата на словото си. Известните случаи в България маркират, че това е сериозен проблем. Подслушванията, както и трафичните данни. Можем да започнем още първата статистика 2000-2001 година показва, че тогава има 10 000 подслушвания, специални разузнавателни средства за период от 2 години, което съпоставено с статистиката за Великобритания беше в пъти по-голямо при 10 пъти по-малко население. След това имахме един ключов казус Галерия 2008 година, в който стана ясно, че обект на специални разузнавателни средства, в това число подслушвания, са и журналисти, освен политици и общественици. И това беше една от първите акции и разработки на току-що създадената служба Държавна агенция национална сигурност. Последствие, след първото дело Екимджиев също и Асоциация за европейска интеграция срещу България, имаше натиск да се промени и подобри законодателната уредба. Като и аз съм участвал в целият този период, в работни групи в Министерство на правосъдието и така нататък. Финално ние осъдихме България заедно с колегата Екимджиев миналата година. Програма Достъп до информация, Асоциация за европейска интеграция, Екимджиев и аз. Като жалбоподатели, това е едно от най-сериозните дела в Страсбург за системата за тайно следене. За втори пореден път съда в Страсбург прие, че нашия закон и нашите институции не отговарят на изискванията за гарантиране. И тук можем да припомним, че през последните години, видим, когато е имало протести, е имало и съмнения за следене, включително на журналисти. 2013 година, да припомним, че в рамките на протестите 38 журналисти отправиха искане до главния прокурор, тогава Сотир Цацаров, да се проверят нещата. Беше извадена някаква информация за евентуални специални разузнавателни средства, включително спрямо журналисти, незаконни подслушвания 795 по това време, 895, извинявайте. И в крайна сметка тогавашният министър на вътрешните работи Цветан Цветанов отрече тази информация, отрече да е имало специална структура, частно ГДБОП и така нататък. Подслушванията са много голям брой в България, за сметка на по-специалните способи, като работа под прикритие и така нататък. Така или иначе, сроковете за прилагане на специални разузнавателни средства, когато са разрешени, са относително съобразени с практиката на Страсбург. Говорим за 6-месечен срок. Имаше непрекъснато дебати, ту да се удължава, там в случай на организирана престъпна група, корупция и така нататък, ту да не се. Но не бива да забравяме тук, че България е, може би, единствената страна в Европа, в която председател на най-големия окръжен съд на Софийския градски съд беше осъдена за, в крайна сметка, издаване точно на такива разрешения за използване на специални разузнавателни средства. Тоест, ние и в този казус виждаме за пореден път големите проблеми, които съществуват при нас с не просто незаконното, но безконтролното следене, защото всъщност това е големия проблем. Като изключим тези случаи, в които председателя на Софийския градски съд и високопоставен служител по това време в МВР, той в различни моменти е бил в МВР и в ДАНС, за други случаи, в които да имаме директно такова осъждане, аз не се сещам, това е много трудно. Подлагането на журналистите на тайно следене всъщност пречи на добрите разследвания. Как? Първо, това създава опасност от разкриване на източника. Разкриването на източника вече като ефект има това, че пада доверието на източниците в журналистите и съответно им се затруднява работата. Вторият проблем е, че наличието на едно такова следене
е средство за други атаки на журналистите, защото тогава хора, евентуално в институциите, които са нечисти и които имат нечисти действия и планове, могат да видят къде са насочени разследванията за собствените им афери и да задействат системата. Ние не бива да забравяме, че за последните 10-12 години журналисти и медии бяха по най-разнообразни начини атакувани тук. Дали чрез дела за клевета, дали Комисия за финансов надзор ще наложи глоба, дали някоя Комисия за защита на личните данни или някоя друга институция. И всичко това се дирижира понякога, защото някой знае какво се разследва спрямо него. Точно в това е и проблема с свободата на словото, а ние не бива да забравяме, че освен останалото, тук се водят и разследвания от европейско значение. Ние сме външна граница на Европейския съюз и то една от най-важните външни граници, защото ние сме портата между Азия и Европа. И в крайна сметка тук всичките нередности, свързани с тази граница, които са от европейско значение, е много важно и те отново, както повечето неща в България, бяха разследвани главно от журналисти, но не от прокуратурата и полицията, защото при нас това е положението, че журналистите се оказват много по-ефективни, отколкото прокуратурата и полицията.